Здравейте, скъпи зрители! Днес фолклорна трапеза ще ви отведе в Сливенград. Градът е разположен в Южна България, на брега на Величествената Марица. Причината да ви разказвам това е, че днес почти цял един час ще премине в Сливенград. Ще видите как се приготвя трапезата за Бъдни вечер, как се празнува Бъдни вечер и как се коледува в Сливенград. Освен това ще чуете и много разкази, в които нашите събеседници разказват за местните традиции. Нека да празнуваме заедно. Останете с фолклорна трапеза, певците и музикантите от читалище Просвета. Играйте ли, баба? А, така, баба. Та вечера, бъдни вечер, баба, голям празник. Ще дойдете коледарите, трябва да ги посрещнем. Ще слушате, нали, баба, ще слушате? А, така, баба, ще запали кандилото. Света Богородичка да е с нас, да ни помага, да има голям берекет и на нивите, и в оборите. Хайде, баба, играйте си ви. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Стано, Марии. Хайде, стано. Давайте да слагаме масата, че гостите ще дойдат. Хайде. Давай, давай. Давай, трябва тази вечер да има много ядене. Да е нечетно число да са ястията. Давайте да има за всичките. Хайде, дай, буба, дай, ушафа. Давай, давай. Че татко, че го няма и той закъснява, ама и той ще дойде. А, така, слагай, слагай да има. Да има на всичките. Бачу, че и той закъснява. Що го няма и него? А, така, давай, давай, давай. Хайде. Още трябва да има, още. Давай, айде! Бъдни вечер се нарича и Малка Коледа, защото той е последния ден от приготовленията за празника. Значи, празнуваме го, на село примерно се празнува. Знам, че и в Сливенград се празнуват тези традиционни. Значи, това са местни традиции, местни обичаи, които са съхранявани с годините и са запазили, въпреки че има известно време като прекъсване. Но той е най-тачният празник. Един от най-тачните, да го кажем. Моето виждане за празнуването на Бъдни вечер е такова, че с миграцията на хората малко или много са се кръстосали начините на празнуване на този велик ден, празничен ден, от различни етнографски области. В Свиленград, примерно, са дошли хора, които живеят далеч от Свиленград, същевременно свиленградчани са отишли другаде да живеят и всеки е пренесъл по някои от характерните особености на този празник. Може би аз съм от такова едно поколение, че няма много големи спомени. Може би нашите баби и майки са празнували. Но това, което се спомням, знам, че е един такъв хубав, голям християнски празник. Празник на семейството. Трябва цялото семейство да е на тази вечер. Аз самата съм израсла на село и съм от това поколение, в което не толкова много се празнуваше Коледа, но все пак по селата традицията беше по-добре запазена. В дома, от който са излезнали всички членове на семейството,
се събират и такива, които вече живеят далече от него. Те пристигат от всички краища на страната, а вече и на света. Цялото семейство се събира задължително вечерта. Даже всички деца, които живеят в други населени места, си идват за празника, събира се семейството и това е един от най-хубавите християнски празници. На този час, на този ден всички близки, които са могли да дойдат, да се отзоват, да присъстват, защото това е чисто семейен празник. Какво са децата в едно семейство? Децата в едно семейство са най-голямото богатство. Въпреки, че който ги има, в тях плаче, който ги няма, за тях плаче, но това е голямо богатство. Пълна къща, весела къща. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Камък, ножица, харчи, едно, две, три. Мария, тя къде я? Подружката ли приказва пак? Ами сигурно е навънка. Хайде, давай, у шафа, донесла се го. Давай винцето, ракийката, хайде. Играйте се, баба, играйте се. Сега ще дойдат коледарите. А, така. Давай, давай да има на суфрата. И трябва рано да седнем и татко ти, той що не идва още. Рано трябва да се вечеря тая вечер. А как е било в миналото? Кои са шетали повече? Свекървите или момите? Еми, мисля, че свекървите са поемали по-голямата част от приготовлението за тази вечер и помагали се естествено снахи или дъщеря, каквото има в къщата, по-младите. А коя е водещата? Еми, свекървата. Булките замесват питата, приготвят традиционните ястия за този празник, които задължително са постни и са нечетен брой. Трапезата трябва да е богата, с нечетен брой ястия. Постно. Те са неблажни, т.е. постни, защото това е деня, в който фактически завършват великите коледни пости. И присъстват боб, леща, орехи, ябълки, ушав. Сушени плодове, свежи плодове, като грозди, ябълки. От ясията едно от задължителните това са постните сърми, пълнени чушки с ориз, сладка баница също. Забрави и боба, мамале. Айде, слагай и боба. Айде, че. И ти сядай. Татко, че трябва. Иди. Добър вечер. Добър вечер, дядо. Айде. Давай, бъдни каноса. Хубаво, дядо, слагай го. Трябва да се стои у жака, цяла вечер да има жар. Добре. Да чакаме коридарче. Така, дядо, така. Къде е Митю? Абе, Митю, оставяме го на кашлата. То тая вечер, такава вечер, ама няма ко. Две от се са ягнат, едната първискиня. Може да стане нещо, знай ли са? Нека помогни на добитъка, нека. Бъдник носа, бабо. И хубаво, дядо, слагай бъдника. Да, цяла вечер жар да има. Ви? Коридарите може да има студено да се стоплят. Така. Гледай сам какво става тук. Дядо. Чакай, дядо, да седна сега. Опа. Мариката? Ми тя приказва някъде. Тя приказва с някоя дружка. Ще ги извикаме и Мариката. Трябва да вечеряме рано тази вечер, докато ни са дошли коледарите. Приготвих колака за коледарите. Чакам тази вечер коледарите да дойдат. Но и бати Коли да дойде, че ми е на сърце. Айде, ма Марио! Добре, айде, че мама ми вика да тръгвам. Айде, ма Марио! Иде, ма Мали! Чега се приказвала? Айде! Добър вечер! Нардили сме. Обрани ги трошките. Обрая ги. Така. Ние да чакаме тук. Дядо, нали имаме и мума, че погледни какъв хубав колак е направила. Може и да я оженим? Ами, дай Боже. Така, дядо. Нека бабо. А защо мумата е трябвало да приготви коледарския кравай? Еми, защото момата
е на път вече да се задуми и момъка трябва да я хареса. Главният момент в коледния празник е фактически колак. Колака се дава на този, на който евентуално би станал по-късно жених, главник и така нататък. Значи ако влезнеш в това семейство, в тази къща, в това домакинство фактически и ти допуснат да пееш в самата къща, след това трябва да ти подарят колак. При добро изпълнение на песните, евентуално при харесване на годиника, естествено. И колака се дава фактически и се поднася от мамата. Кой е задължителният елемент върху коледарския кръвай? Това е кръста. Той символизира вярата в Исус Христос. А защо присъства и парата? Защо се слага и пара? Парата мисля, че е за берекет, за благополучие. Коя ястие от трапезата на бъдни вечер ти хареса най-много? Петката с кръста. В училище учите ли народни песни? Още не. А в детската градина учихте ли? Да. Не. Кои песни знаете? Стани го учихме, но сега забравихме. В кое училище учиш? С доктор Петър Барон. Там учите ли народни песни? Не. Да, понякога. Харесват ли ти народните песни? Да. Как според вас са младите и децата могат да бъдат приобщени към традицията? Единственият начин за приобщаване е това да се включат в местните художествени състави, които се организират на територията на селищна система Свиленград. Значи, аз съм сигурен, че в селата в Читара ще развиват такава творческа дейност. Свиленград също има доста колективи и най-важното е да се приобщават фактически тези, които имат дарбата, които имат заложени талант, всего да се привличат. Това е търсене вече на ръководителите, да ги откриват. По съборите, по седянките, по местните такива празници на художествени самодейници, които се правят. Вие лично на какво бихте искали да възпитате своите внучки? Да обичат много българското и да помнят, да се интересуват и да запомнят тия традиции, да могат да ги предават и на техните поколения. Айде, деца! Айде, сядайте и ви да вечераме по-рано. Айде там, или ти там, мимо. Айде, жа. Айде, тамичка. Опа! Айде, дядо. Сядай, сядай, баба, тук, сядай. Епа, внуче, да не забе. Гледай, гледай, гледай. Айде, дядо, ти да прикадиш сега суфрата. Добре, баба. Машата. Къде е, дядо, машата? Сложиш. Айде, и в нашата къща, и на нашия добитък. А, така, бабо. Хайде. Основно свещенодействащо лице, ако мога така да се изразя на тази вечер, е най-възрастният член от семейството. Трапезата по принцип се прекратява за здраве и за благополучие. И за вяра в бъдещето, ако ще ти така мога да го кажа. В бъдните дни. Затова се казва и бъдни вечер. Друг отличителен белег на този празник, това е свеща, която остава да свети за цялата нощ на прозореца на дома, като тя служи за ориентир на всички неживи членове на семейството, така че те да дойдат в дома и да почувстват топлината му заедно с всички, които са живи. В тяхна чест и се оставя трапезата невдигната след приключването на вечерта, така че и те един вид да опитат от благините, на които се радват живите. Единият от символите на празненството, това е бъдника. Значи това е намесена пита, постна, разбира се, която е с пара. Първото парче, което разчупва, се оставя на масата. И то е за къщата, за дума.
последователно на всеки един от членовете на семейството се дава едно парче, което се назовава като за, като за здраве, като за берекет, за успехи. Какво трябва да направи този, на когото се е паднала парата от домашната пита? Значи, на когото се е паднала парата, той трябва да отиде и да купи нещо, с което да почерпи цялата къща, за берекет, за благополучие. Айде сега да разчупим питата. Ей, къде се харесва сега? Дай на внучата така. Ще дам дядо и на внучата и всичките ще се вземите. Айде, най-напред на най-малките. Да. Айде, баба. Айде и на тебе. Дано то нашия Митю успее да оправи работа. Господи, ва работа, дядо, който рекал Господу, ваше стане. Айде, айде. Къде ще го наричам Ягмето, дядо? А, внучата, къде ще го наричам Ягмето? Ръгушко. Ръгушко. Да. Добре. А, така, дядо. Айде. Хапнете, хапнете, че сега ще тропнете коледарите. Дядо, дядо, кога ще дойдат коледарите? Еми, те сега ходят и село, дядо. Всяка къща, от къща на къща и в нашата къща ще дойдат. Дали ще ни попеят? Ооо, дядо ми, как няма да попеят? Те затова и идват. И на вас ще пеят, и на нас ще пеят. И момата, и на снахата. На майка им. На майка им. Татко им. На майка ми ще пеят. На другите ще пеят за здраве, на всичките. Яш, дядо, яш, хапни, хапни, са ще дойдат коледарите. Ами аз много не съм варен, ама... Айде, паза ми реке така. В последните години се връщат традициите най-вече около празнуването на Коледа. Защо е така според вас? Почти във всяко семейство се изпълнява поне някои от традициите. Според мен във всеки един човек би трябвало, и смятам, че при повечето е така, да го тегли силата на домашното огнище, на това, което покрай което се е въртял като дете, един човек, и там, където е запознат със света, с ценностите на човешкия род. И именно това е нещото, което го влече към домашното огнище, а Коледа е именно този празник, който събира семейството. Имам спомени от коледуването, всяка всъщност след Бъдни вечер, на другия ден, когато се обяви вече Коледа на 25-ти, ходихме децата в село от къща на къща и коледувахме. А днес в града как обелязвате празника? Ами в града вече не е възможно да се коледува така, защото града е голям, не е възможно да се обходят всички къщи. Днес нашите зрители ще ви видят и в ролята на коледар. Какво е усещането ви, когато изпълнявате коледарските песни? Коледарските песни са за мен едно голямо богатство на народния фолклор. Те се изпълняват само от мъже, които обикновено са разделени в две групи, които взаимно се отпяват. Част от песните, разбира се, се пеят и от двете групи, но болшинството се пеят едната група, след което отпява втората група от коледари. На времето е било така, че в дадено населено място, да кажем село, има няколко коледарски групи и във всяка една махала обикновено са били канени и най-често са изпълнявали коледарските обичаи точно определена група. И понякога дори са възниквали стълкновения между групите за завладяването на нови домове, така че да... В много от случаите се касае и за именно
привличане на младите мъже, които са в коледарската група, са съответно момите, които са в дадена къща, в която те ще отидат да поздравят домакините. И така, една първата песен фактически, с която пристигат коледарите в дома, е именно за да известят домакините, че те пристигат, и когато излезе домакина на вратата да ги посрещне, най-често се получава така, че той ги кани вътре, за да влезнат, но има случаи, когато домакина не уважава дадената коледарска група, може би иска друга да го посети. И тогава има също такава група, такава песен, която се изпълнява от групата, и в която се пее: ние не сме от тука, ние не сме от тука, и разбира се, те отиват в друг дом, където евентуално биха били поканени. Пишете коледари. С какво са облечен? На лунилоси, скълпан. Харесва ли ти тази носия, в която си облечен? Да, много. Искаш ли ти да коледуваш? Да. Чакаме да дойдат коледарчето. Е, сега. Е, почетал, е. Е, коледарче и да дядо, коледарче. Хайде, деца. Айде, Марио, ставай да посрещам коледарки. Не стане ми, господине, че ти да добри гости. Стане ми, не, стане ми, господине, добри гости коледари. Стане ми, не, стане ми, господине, ако дойдат, нека дойдат. Стане ми, не, стане ми, господине, имам госба да ги гостя. Стане ми, не, стане ми, господине, имам дарба да ги даря. Стане ми, не, стане ми, господине. Не станала тона, майка не станала. Стани, то не стани, кандила запалиш, кандила запалиш, огън да накладиш. Чети да добри гости, стане ми, не, стане ми, господине. Добри гости, коледари, стани ми, не, стани ми, господине. Има ли кой да не посрещне? Има. Айде от тази страна посред. Е, айде, влизайте, заповядайте, добре сте ни дошли. Аз съм добър вечер, заповядайте. Добре, големи пазачи ли сте, обаче много кал имаше по тази мъжлица. Какво сте я направили, бе? Ей, не ще направим, бе, ама. Коя мъгла обикорихте сега? Абе, без комшиите ходяте ли? Значи сега сме избрали вашия велет тук да го... Значи най-пред бяхме сенегалската мъгла, бяхме маймундере. Там още по-големи кали ще има. Ама, нали, вечер горе-долу, правяме се тук. Оправяме се, знаем пътищата. Знаем и къде има хубави моми, там отиваме. Кои са най-честите пожелания за бъдни вечер и Коледа? Ами това са едни традиционни пожелания за здраве, за берекет, благополучие, за плодородие на нивите. Пожелай нещо на децата, които сега те гледат. Ами да имат много здраве и да коледуват повече. Ти вече пожелай ли си подарък за Коледа? Ами да. Какъв ще бъде? Телефон. Пиян. А ти? Също не знам. Нека да завършим с коледарско пожелание към зрителите, които в момента гледат. Ами коледарското пожелание към зрителите и към всички жители на селищната система Свиленград, и ако щете и на България,
колкото звезди в небето, колкото пясък в морето, колкото листа в гората и колкото трева в поле, толкова кереберке да има в България за години напред. Амин. Стани ми, нине, стани ми, Господине, че ти да добри гости. Стани ми, нине, стани ми, Господине, добри гости коледари. Стани ми, нине, стани ми, Господине, ако дойдат, нека дойдат. Стани ми, нине, стани ми, Господине, имам госба да ги гостя. Стани ми, нине, стани ми, Господине, имам дарба да ги даря. Стани ми, нине, стани ми, Господине. Не станала тона, майка и станала. Стани, то не стани, кандиль да запалиш. Кандиль да запалиш, огень да накладеш. Че ти да добри гости. Стани ми, нине, стани ми, Господине. Добри гости коледари. Стани ми, нине, стани ми, Господине. А да видим сега за кой ще дошли? Ще пеем ли, ще играем ли, ще свирим ли, кой ще правим? Дойдем ми да пеем и да се харесаме и да се вземем момата. Виждаме, че и колака се направили. Кой го прави този колак? Момата не го прави колака. Значи тя се е подготвила предварително. Колака хубав кът момата. Отидем ми вона долната малака, отидем ми. Казала ни колака е ваш, обаче дойдеха други ергени взимава колака и изпреваряха на. Това път дойдем ми порано, да не можем да изпустим колака. Да видим сега, ако попеете хубаво, ако харесаме, с колака може и момата да дадим. Ние докато идохме по пътя, пяхме, репетирахме. Хайде да чуем сега, да видим. Най-напред ще изпеем за тебе една песен. Тя се казва Стар Стърнина, гости дошли. Стар Стърнина, гости дошли, стани нине, Господине. Гостите му стари слуги, стани нине, Господине. Те са дошли да го питат, стани нине, Господине. Де спечели това си мане, стани нине, Господине. Стар Стърнина й отговаря, стани нине, Господине, аз си имам девет синка, стани нине, Господине. Девет синка, девет ровца, стани нине, Господине. До планина ора нора, стани нине, Господине. След планина жътва жена, стани нине, Господине. Родине, дойде година, берке стана, стани нине, Господине. Напълнил съм девет хамбара, стани нине, Господине. Девет хамбара, жълто жито, стани нине, Господине. Дойде година, кътлак стана, стани нине, Господине. Раздал съм го и посил. Рома си, стани нине, Господине. Пой си, Рома си, я баджи, стани нине, Господине. И оттам станаш чорбаджия, стани нине, Господине. Чорбаджия, кая дзинги, стани нине, Господине. Тебе пеем, стар Стърнина, и от Бога ти твай на здраве. Добре сте ми попяли, добре. Добре сте прослушали. Аз пея коледни песни от някъде 79-80 година. Бях дълго един секретар на читалището Капитан Андрей. От това, което съм запомнил от моите колеги, пък и от близки, от познати, фактически коледните песни започват своята подготовка 30-40 дена пред самите празници. Значи те са събирали на билюци, на групички са събирали, по самолъците, по седянките са пеяли същите песни и от порядъка до 40-50 песни са научавали. Заучавали са толкова много песни, за да може когато се отиде в определено семейство, там където разбира се има предварителна оговорка, че ще се отива, защото до голяма степен това нещо предварително се е договаряло. И то не с семейството, а с момата, примерно. Това е главно хубаво да се отбележи. Тези песни са по своя смисъл много силни, много емоционални, има в тях голям смисъл.
Смятам, че всеки един, който харесва фолклора, е чувал за тях в един или в друг смисъл. Всъщност е един и същ, може би думите са различни, но общо взето са познати на всички такива песни. Ами са, имаме голям син. Той дето го няма, Митко ли? На каслата, яма. Абе, разбрах, че е трудна година за агнението, ама ще изпеем и за него една песен. Дано да е береклия. Дано да се блага вест, хубава вест така. Да кажи, че всичко е минало така. Той, щом се е забавил, значи има нещо. Ще близне сигурно. Седи юнак на край града, кола деле на край града, на белкама кола деле, и си пие благо вино, кола деле благо вино, подмедено кола деле, и ракия два шварена, кола деле два шварена, повторена кола деле, слугам убема, малкай мома кола деле, хем покани, хем гумоли кола деле, пию начале благо вино, кола деле благо вино, подмедено кола деле, и ракия два шварена, кола деле два шварена, повторена кола деле, добар юнак отговаря, кола деле, и да пия не ме хваща кола деле, зара твойта танка снага, кола деле, танка снага, фиданова кола деле, бяло лице лебедаво, кола деле, черни очи черешови кола деле, тебе пеем добар юнак кола деле, йод богати твай на здраве кола деле. Добре си ми попяли, добре. Здраве, да, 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 здраве, да, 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 да. Беше кажете, беше кажете са. Хубаво ли, за мен е хубаво. Ай, ей, здрави, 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 здрави. Значи е проверено. Момчета, по-малко пийте, защото имаме път за варене. Дете се отпуща много. Дегустатора, дегустатора. Ай, сега това път каже, това ще е. Малко и почивка и пак ще попиете. Бай, Митю, и градус ти познава. Малко е кисело, но сарата ще, сарата ще го послади. Ооо, видяй се къв намек ти правиш, ще крадем, ще крадем. Тавата, дядо лоша. Прави се сметката. Е, па нали е дядо вече за женини пък. Дайте да крутуваме дън да изгонят тези хора с стоягите, да не се отпускаме много. Ами има и тая, да знаете, до сега са харни хора. Добре, че натърчат. Абе, тя, ще излеземе един край тя. А, вашето. Пейте, пейте, па на къде мисля? Искате да спотвориш ли? Айде, наздраве, бай, Георгия! Айде, още хубаво, бай! Значи, за това хубаво го сега ще изпееме още една хубава песен. Много е хубаво. Сега за малкия син. Ще изпееме и за него. Дай не ле презгодил се, брай не ле Павел юнак. Дай не ле дал бой, дай не ле, брай не ле мой куладеле. Дай не ле заде бойка, брай не ле дряном пойка. Дай не ле дал бой, дай не ле, брай не ле мой куладеле. Дай не ле чеси влезал, брай не ле в обори. Дай не ле дал бой, дай не ле, брай не ле мой куладеле. Дай не ле чеи изведе, брай не ле хранян коня. Дай не ле дал бой, дай не ле, брай не ле мой куладеле. Дай не ле оседла го, брай не ле препаса го. Дай не ле дал бой, дай не ле, брай не ле мой куладеле. Дай не ле препусна го, брай не ле задряново. Дай не ле дал бой, дай не ле, брай не ле мой куладеле. Дай не ле че отиде, брай не ле препърво любе.
Дайнеле, долбой, дайнеле, брайнеле, мой куладеле. Дайнеле, чея хвана, брайнеле, зарачица. Дайнеле, долбой, дайнеле, брайнеле, мой куладеле. Дайнеле, чея метна, брайнеле, на кончоси. Дайнеле, долбой, дайнеле, брайнеле, мой куладеле. Дайнеле, чея зане, брайнеле, на майкаси. Дайнеле, долбой, дайнеле, брайнеле, мой куладеле. Дайнеле, тебе пе, брайнеле, Павел юнак. Дайнеле, долбой, дайнеле, брайнеле, мой куладеле. На и вот песен Байгюри избрахме. Добре сте послушали? Значи, коледарите пеят за много неща. Значи, като започнете от семейното огнище, песните за добитъка, ако щеш, за благоденствието, за благополучието, за селското стопанство, за много неща. Бете културата свързана с семейство, с житието и битието на хората изобщо. Ами, тук за снахата нещо така, с какво снаха имаме. А пак за. Твоята снаха, понеже разбравяме, че Астанка специална песен изпяхме, пет пъти я репетираме на вечер в самолъците, да знаеш. Хайде! До късно, до сутринта беше, до пет цели, не знам до къде беше. Хайде! Най-голата песен ще изпяхме за Астанка. Стано, стано, бяла, стано, и от какво си толкова бяла, дали от бяло белило, или от кадан шаквило, бяла стана, и отговаря, не цам от бяло белило, не цам от бяло белило, не цам от кадан шаквило, мене ми мама ме родила, на деличен ден Гергьов ден, баш по наличен ме крастила, на деличен ден велик ден. Прясно ме мляко тя кърмила, и руйно вино тя капала, и оттам стана толко сбяла, толко сбяла и червена. Стано, стано, бяла стано, стана си падна на зла свекърва. Тя е пращай посреди нощ, пой среди нощ, пой полунощ, пой среди нощ, пой полунощ, на чешмата застудна вода. Тебе пеем бяла стано, и от Бога ти твай на здраве. Видя ли каква песен не сме сами за Станка? Добре си послушал. Ама това за свекървата ден се пряга бабата сега. Де, така се казва песента между другото. Хайде го искаме, няма ще да го ще има. Само да я праща студена вода, това е най-малкият кръв. С какво са дарявани коледарите? Значи има различни. Значи по различните краища на България, но аз пак мога да говоря за местните традиции. Значи главното е колак, после малките колачета, карталачета му казват. После има и други неща, макар че в навечерието на коледните празници по принцип са се пости. По принцип за капитан Андрила фактически коледица е празнувана на 6 срещу 7 януари. Значи това се казва малката коледа. Но когато свършва малката коледа на 6 срещу 7, вече може да се позволят коледарите да вземат фактически и луканката, и сладнинката и така нататък. Различни нещата. Може и ушав. Може пуканки, сърмички, това са главните гозби, между другото, на коледните празници. Добре пеят, дядо момчетата, добре пеят. Сега и за момата нещо, кои скарат. А, за момата? Чакай, по-новинци да казвам. А, дядо, това коче има, бе. Кочето луканка иска, дядо. Ти, ти дай луканката, аз ще дам финто. Дърто коче е той, охранено е. Голендало. На здраве. На здраве. Живи и здраве. Не, сега да имаш и малко сладинка да потвърлят. Нали има луканки? Нашето клоти иде луканки. Айде на здраве! Да сте живи и здрави! Мите, не дей се отпуска много, блажно е виното! Сладина е, вече. Учета, не ми още доста пъти, ама тук сега има малки моми, трябва да пеем на тях нещо. Дядо Георги подсказва, ама не да се подготвям. Няма, дядо, виж какви хубави внучите има. Боже, каже другата група, похвали са малко, мога да пием. Те са момичките, трябва да пием. Да, хубаво. Ще изпей ви. Похвали се малка и мома, дойнеле, коладеле, момнеле, коле.
Че е била песно, пойка, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю песно, пойка, знай да пее, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, че надпява всички певци, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, всички певци сивия славей, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, те я зачу сивия славей, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, той нам омай отговаря, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, хай са с тебе баз да хванем, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, баз да хванем, вяра и клетва, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, ерколи мати надпеш, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, ще ми реже сивите крилца, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, сивите крилца, златните перца, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, ерколи та ясна пея, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, ще ти режа русата коса, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, русата коса, йод галта шика, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. Долю, тебе пее малка и мома, дой, нелеко, ладеле, мом, нелеко, ледо. А, добре сте го бяли, добре. Добре сте послушали. И за цялата къща, и за трапезата, и за овчарите, и за агнетата, една много хубава песен ще ти изпеем. Казва се, и без това виж колко е вънка мъгливо времето. Припаднало темна мъгла, се казва песента. А? Припаднало темна мъгла, кола деле, и на целци, и по целци, кола деле. Не я било темна мъгла, кола деле, на я било янки хая, кола деле. Не я било янки хая, кола деле, снеговото сиво стадо, кола деле. Деле, той разбира, той прибира, кола деле, неговото сиво стадо, кола деле. Почна стадо, дай припада, кола деле, на ден 200, на ден 300, кола деле, на ден 200, на ден 300, кола деле, на неделта по 500, кола деле. Янки хая, чудом чуди, кола деле, чудом чуди Богом моли, кола деле. Тего зачу едно пиле, кола деле, едно пиле сиво орле, кола деле. Той разпери сиви крилца, кола деле, да направи овчом сянка, кола деле. Тога стадо мирня сало, кола деле, янки сърце паря сало, кола деле. Тебе пеем янки хаят, кола деле, и от Бога ти твай на здраве, кола деле. И добре побехте, добре. По принцип коледарите се посрещат с така с едно голямо чувство на задоволство, защото на който му отиде коледарец в къщата, коледарска група по принцип, значи те са билюци. Това го приемат с голямо задоволство и присъстващите, които са там, и децата присъстващи най-много се радват на тези песни, изобщо на посещението на коледарите. А има ли определен брой на коледарите в една група? Значи, местните традиции са билюците да бъдат по 4. По двама от едната група и двама в другата група.
Значи има моменти, имало е моменти, когато, примерно, в Капитан Андреево имало повече от 20-30 билюк. По 4 човека, разбирате за какво става дума. Да. Те предварително събират на Мегдана, на селото, на центъра, така му казваме ние, и се разделят махалите, кварталите. Разделят се и всеки тръгва в определена посока. Сега понякога се отива и където момъка харесва определена мома, обаче бащата и майката не са съгласни, примерно. Обаче като вземат да пеят, ако се отвори вратата, значи допускат се, приемат се коледарите фактически и там вече започват да изпълняват това, което фактически Дор Домакина поръчва. Няма, сега ще изкараме още една песен преди да изкараме благословията, защото наистина има още 2-3 къщи тук, поне до 20 трябва да ги уходим и трябва да се тръгваме. Разбрахме, че сте добър стопанин. Гостоприемно ме посрещнахте. Ами, това вече... Благовино пихме. Сега ще видим с колака се разберем накрая, ама нека да ти изпием и тази песен, защото от нея и зависи. Пропела е кола, де коле доле пяла ройна кола, де коле доле сутри рано кола, де коле доле преди зори кола, де коле доле преди зори кола, де коле доле преди слънце кола, де коле доле никой някой кола, де коле доле не я зачукола, де коле доле не я зачукола, де коле доле янки каякола, де коле доле той нарой на кола, де коле доле отговаря кола, де коле доле что имя тебе кола, де коле доле бяла ройна кола, де коле доле что ми бреешь кола, де коле доле сутри рано кола, де коле доле сутри рано кола, де коле доле преди зори кола, де коле доле преди зори кола, де коле доле преди слънце кола, де коле доле бяла ройна кола, де коле доле отговаря кола, де коле доле хванал си ми кола, де коле доле се овчари кола, де коле доле се овчари кола, де коле доле седен кари кола, де коле доле тебе пасат кола, де коле доле камак трева кола, де коле доле има поят кола, де коле доле пясък те да кола, де коле доле яки хая кола, де коле доле отговаря кола, де коле доле мълчи, мълчи кола, де коле доле бяла ройна кола, де коле доле днеска утре кола, де коле доле ден кръстов ден кола, де коле доле ще ти хвана кола, де коле доле се овчари кола, де коле доле се овчари кола, де коле доле стари хора кола, де коле доле да те пасат кола, де коле доле чер трева кола, де коле доле да те поят кола, де коле доле извор вода кола, де коле доле тебе пеем кола, де коле доле яки хая кола, де коле доле. Добре сте побяли, добре. Изморихте на Байгюре, никъде не сме пяли толкова много песни, да знаеш.
добра къща. Ама и не се хареса ми тази къща и затова пяме най-много. И добре попяме. На друга не се гледаме да се кратим по-малко и да избягаме и да отиваме в следващата къща. Ама тук много ни хареса. Тук момата хубава, ото всичко хубаво. Тезата хубава. Тебе ти хареса луканките, майче, повече, ама няма да цене да сега. Това коче много иска, дядо. Виж това коче, дай му още една луканка. Е, още не е. Е, бабо, добре побяха. Добре побяха, момчето. Хареса ли? Всичко хубаво. Не можете някой крава и така да сложим тук на такъв момент. Нека, радваме се, че не харесахте. Ще не е сладко по пътя, като си отиваме. Хайде. Хайде, добре се послушай. Хайде. Хайде, Хайде, благодаря, бай Георгия. До година още по-пълна къща да има. До година пак да дойдете. Ще дойдем. Хайде, дъще, ти направи... Питата, подая сега на коледарите. Добре, ще ни попяли. Благодарим. Чакай да чуем долата. Момчета, хайде сега да спазим традицията да свалим калпаците и да се обърнем на изток. Ние без това сме на изток. От където изгрява слънцето, оттам да дойде и кяра и берекета в тая къща. Готови ли сте? Ей, Марислава, Бога дружина, дет сме със събром събрали, път пътели, кални дроми, тъмни нощи, море калпаци поросили, жълти чизми окали. Отидахме от този наш стар домакин, до Чемшир порти допряхме, похлопахме, потропахме. Ние го мислихме, че е сънец пънец. Той не бил сънец, дай си идеше и пиеше на позлатена трапеза и се вишум на Бога молеше да му дойдат добри гости коледарци. Ние му отидахме още по-добри гости коледарци. Кажете момчета амин. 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 Той стана на бос крак, та ни добри, добра дара, вид кравай, на кравая, два доклато, мин минало, път пътило, дар дарило, до Чемшир порти допряло, речете момчета амин. Амин. Колкото звезди в небето, колкото пясък в морето, колкото трева в полето, колкото листа в гората, толкова скяри берекет да има до година в тази къща. Амин, речете момчета. Ами от тук вече, бай Георги, вземаваме колака, момата ще дойдем после да я вземем. Защото не сега трябва да уходим и другата част на селото. Ама да ти да си хаберлия, да знаеш, че няма да я крадем с колака вече, щом тя не го е дала, значи сте нахаресали пък. Вече там не си решавате. Искрено ли вярвате, че добрите гости и коледари със своите песни ще осигурят здрави благополучие на дома, който са посетили? Да, искрено вярвам, че е така. Защо? Защото когато човек е благоразположен към околните, смята се, че той е обсебен само с положителна енергия, която така или иначе го предпазва от злото. В същото време човек, който обича песните и който пее, не може да търпи зло в себе си. Той се изчиства от злото. И смятам, че болести все по-рядко го навестяват. Момчета, харесахте ли колака, бе? Виж какъв хубав колак. Най-хубавата му в селото го правише, бе. Да има повече такива моми. Айде той, не се изборихме от пиене, ама сега на изпродях ще изпеем една друга песен. Тя се казва Русица Роси. Че Русията от глънка вече взе да нагази. Русица Роси, Русица Роси, ой, яно, яно, мари бяла игра, ждано, ой, яно, яно, мари бяла игра, ждано. Певица никне, певица никне, ой, яно, яно, мари бяла игра, ждано, ой, яно, яно, мари бяла игра, ждано. Пауня пасе, пауня пасе, ой, яно, Ждано, яно, яно, моя бяла игра, ждано.
Ето така празнуват Коледа в Сливенград. Надявам се, че видяното беше интересно за вас, уважаеми зрители, и ви подейства благотворно. Следващия брой на фолклорна трапеза, знаете, очаквайте след седмица, която се пада последната седмица за тази година и на месец декември. Тогава ще ви предложим рецепти за ястия, подходящи за новогодишната трапеза. Сега завършваме с хубав народен танц на Мегдана, както му прилича. Лича на Коледа. Довиждане от нас! Thank you.
Чистите хляб.